Помощници на Георги Димитров за двубоя Бероя е Славия ще бъдат Иван Вълчев и Димитър Русев и тримата от София. Старшият тренерът на Бероя Петър Хубчев очаква да може да разчита на всички налични футболисти. За шанс да попадне в групата за матча е дълго възстановяващият се от операция от хернията на Азихиров. Друг любопитно в състава на домакините е, че ако в матча играе защитникът Владимир Зафиров, това ще бъде двубой номер 100 за негова група. Бероя е допуснал само един гол в си от началото на сезона. В същото време Славия е без отбелязан гол в последните три мача. Зеленобелите са без поражение от Славия в 8 мача, като старозагорци са записали 6 победи и 2 равенства. Класирането Беро е четвърти с 20 точки, Славия са 6 с 16.